Днес ще покажем как се мери компресия на двойката FSI от трето поколение. Колегата любезно си асистира. Имаме оригинален инструмент VAC 1763, който ще ни помага. Светло, мога да завъртиш. Добре, стига. Отиваме на втори цилиндър. Давай. Добре, стига. Отиваме на трети цилиндър. Давай. Добре, стига. Така, отиваме на четвърти цилиндър. Добре, стига. Така, след като сме приключили, си пускаме разпечатка, за да се ориентираме. Виждаме, че всичко е подробно. И за нас, и за клиента. Ориентира, съответно ще оставим за секунда. Ето тук имаме оригинални ръководства, които ни казват, че компресията ни трябва да се движи между 11 и 14. Съответно виждаме, че нашия мотор е в стойности и сме доволни.